Реално аз никога не съм искал да взема някой, който да работим заедно, тъй като аз смятам, че всеки с който работим, ние работим заедно. Моята врата винаги е отворена и всички се работим като партньори, нямаме вертикална иерархична структура, всички сме равно и работим заедно дори ходим по огледи. Основното, което за мен е брокера да е лъчезарен, да е с отворено сърце, да е честен и коректен, на 100% честен, коректен, с добри нрави. Ние никога не сме водени от това колко е комисионната. Това е последното нещо. За нас е по-важно да свършим услуга. Много наши клиенти, които са работили с нас, биха потвърдили моите думи. Искат да оставят сток депозит. Аз съм им казал, изчакайте, преспете, елате утре. Точно обратното, където някои колеги казват, дайте бързо, защото има някой друг колега, който сега чака да ги даде парите дали на опашка, да дайте го виж, защото ще го изпреварят. И явно този трик доста върви с припирането, че уж някой друг чака на опашка за вашия имот, който сте си харесали. И така хората биват подтикнати бързо да действат.